Здравейте, драги зрители, и добре дошли в последното видео за 2025 година. Като най-вероятно вече сте прочели от заглавието, днес ще си говорим за това какво направиха нашите мили скъпи родни отбори през изминалата 2025-2026 сезона, нали, през първия полусезон. И накрая ще си поговорим за това какво следва в развитието на този канал за новата 2026. Spoiler alert, ще говорим и за нов канал, но това след като приключим с обзора. Нека започнем отдолу нагоре. 16 Добруджа. Честно казано, аз съм изненадан от Добруджа. Очаквах, че ще са в борбата за оцеляване, но не очаквах играта, която показаха. Те имат силите да се противопоставят на своите конкуренти. Имат доста добри изяви на терена и не са обикновеният точкодарител, който идва от втора лига в първа. Като имах удоволствието и да ги гледам на живо в Добрич един-два пъти и бях доволен от това, което видях. Най-добро впечатление ми направиха Малик Фол и Мунтасар Трики, двама много добри и важни играчи за Добруджа. Но истината поне според мен е, че играчите нямат достатъчно качество, за да останат в първа лига и не ми се вярва да успеят да привлекат кой знае какви през зимния трансферен прозорец, но със сигурност няма да се дадат така и ще се борят до край. И честно казано се надявам в крайна сметка да се спасят, защото Добрич заслужава да гледа А-група. 15 септември. Нищо общо с това, което бяха миналия сезон. Според мен това се дължи на загубата на доста ключови играчи миналото лято. Тръгнаха си хора като Мартин Моран, Боби Ропанов, който се върна в Левски след края на найма си, Витиньо, Михаил Полендаков, Димитър Шейтанов, а не се купиха достатъчно добри заместници. И ако не успеят да вземат достатъчно добра класа играчи през зимата, не ги виждам в А-група за 26-27. Единствената причина да не са с равни точки с Добруджа е победата им с 4-1 срещу закъсалия го Спартак. 14 Монтана. Монтана са ми странни този полусезон. В единия матч се представят много добре, в другия пък ужасно. А според мен на това влияе и честата треньорска смяна. Като до сега те смениха двама, а предколедно сега ще са с трети сезон. С трети треньор за момента. 13 Берое. Не е място прилежащо за старозагорци. С оглед на отбора, с който разполагат, е логично, но с оглед на ренюмето, което този отбор има, е нелогично. Берое е бил и винаги ще бъде един от най-добрите отбори на българския футбол и със сигурност не заслужава съдбата си. В момента отбора е приватизиран от чужденци. Играчите са чужденци, треньора, щаба, мисля също, че и собственика беше чужденец. И то с лично според мен много слаби чужденци. Доста неадекватна игра от тяхна страна през целия полусезон, особено пък сега в последния мач срещу Лудогорец. Сега има двама-трима добри чужденци, но това не компенсира всичко, което се случва в отбора според мен. Аз съм убеден, че ако вместо да се пълнят догоре с чужденци, се решат да се напълнят догоре с българи, резултатите ще са много по-добри, защото има кадърни български играчи, стига да им се даде шанс. Като пример за това са Арда, за които ще си поговорим по-напред. 12 Спартак Варна. Същото като при Берое. Според възможностите на отбора, даже по-нагоре от моите очаквания в класирането Спартак, но спрямо тежестта на името, което носи Спартак, никак добре изглеждащо място. Но тук проблема е друг. Не е за това, че отборът е пълен с чужденци, които не играят добре. Спартак нямат пари и бъдещето им не е ясно, като буквално функционира от днес за утре и това се личи по резултатите. Да, в началото направиха няколко добри игри, дори направиха равен с Лудогорец, но лека по лека се върнаха в действителността и сега свършват полусезона с 7 поредни мача без победа. Но с този отбор даже са постижение 70-те точки, които Спартак направи. Аз имах възможността да гледам най-много мачове на Спартак на живо от всички отбори в първа лига, понеже съм си от Варна и съм си спартаклия. И мога да кажа, че освен Берна Колто, който вече е в 48-ма, Шандре, Дамян Йорданов, Светослав Маринов и Петрашил и естествено вратаря Нико Вальов, не виждам кой друг освен тях в нашия отбор, ако не е при нас в тази ситуация на клуба ни, ще играе минути като титуляр в А-група. Като имаме и предвид, че Йорданов и Маринов са на по 20-21 години и играят за първи път като титуляри и е напълно нормално да бъркат понякога, а Ковалев е вратар, който
колкото и да е добър и колкото и пъти да ни е вадил от мачове, без стабилна защита пред себе си, има моменти, в които просто няма как да се намеси. А пред него в защита е само Петрашил и може и Лозев да го кажем до някаква степен, че е стабилен, но до там. Илкер Будинов си е баш за резерва, пък Грънчов не играе добре за момента. Изобщо трябват ни нови играчи по всички части на терена, пък без пари си нямам и представа как ще успеем да привлечем някой, но се надявам да успеем по някакъв начин. 11 Ботев Пловдив. Честно казано, са доста назад спрямо възможностите им. Ботев разполагат с много добри играчи в момента. Бяха и на също дередже като Спартак в началото на сезона, но се стабилизираха и въпреки, че се тръгна не един ключов играч, се презапасиха с доста добри, плюс и емоционалното завръщане на Тошко Неделя в Пловдив. Но явно просто Белия не си е свършил достатъчно добре работата, защото със сигурност с този отбор Ботев могат да са в горната осмица. И да, знам, че Херо е треньор вече, но Херо е изиграл начало на Ботев едва 3 мача, в които надигра ЦСКА и загуби заради умората в играчите си, загуби достойно в София срещу Локомотив и елиминира Спартак от Купата на България. Тоест, Херо има 3 мача за момента начало на Ботев с 2 загуби и 1 победа. Но ако Херо и компания купят достатъчно добри играчи, които да укрепят отбора и да има възможност за повече ротации, със сигурност умората вече няма да е такъв проблем и като нищо да видим Ботев още по-нагоре, например топ 6. 10 Арда. Като погледнем класирането и играта на Арда миналия сезон и сега, разликата е огромна. Те имаха и лош старт в първенството, но аз си го обяснявам с участието им в квалификациите за Лигата на конференциите, което умори доста играчите им, пък и напрежението при тях не беше малко, като си имам предвид, че нямат опит в Европа. Освен това и доста важни за кърджалийци играчи се заминаха, като Станислав Иванов, Боби Цонев, Чинон Зоафор и Светослав Ковачев. В същото време пък дойдоха и много добри нови играчи, като Иво Попов, Атанас Кабов, Антонио Вутов, Бирсент Карагерен, Георги Николов. Това ми харесва на Арда, между другото. Те хем вземат и дават шанс на българи, хем и ги продават след това в отбори, в които да продължат развитието си. В края на сезона обаче Арда се окупитиха и завършиха сезона с 6 поредни мача без загуба, в които влизат победи срещу Лудогорец, ЦСКА 48, Локо Пловдив, както и елиминирането на Черно море от Купата на България на Тича с доминиращо представяне и резултат 3-0. Като цяло Арда са с добър отбор и смятам, че с 2-3 нови играча, стига да не продават от сегашните си, могат да свършат отново в топ 6. Доста съм учуден от Ботев Враца. Преди да почне сезона си мислех, че този път ще изпаднат, а какво стана? Направиха много добър летен трансферен прозорец, като взеха играчи като Кристиян Малинов, Илия Юроков, Мартин Петков се разигра и почна да бележи, Милен Стоев и Антуан Стоянов. Отделно си имат и добри играчи като Димитър Евтимов, Божидар Пенчев, Суда и други. Яд ми е за Евей, който дойде при тях от Спартак и нищо не играе в момента. А при нас Спартак беше ключов играч. Враца обаче накрая почнаха да изпускат парата и не завършиха по най-добрия начин годината, но пък ако се подсилят с още 2-3, ще завършат сезона подбавящо и за първи път от доста време няма да са в борбата за оцеляване, а защо и да не завършат в горната половина. 8 Локомотив София. Въпреки, че това е много добро място спрямо представянето им през миналите сезони, очаквах повече от тях като игра, а и като класиране до някаква степен. Дойде стабилен собственик и се привлякоха много добри играчи. Мартин Величков, Ангел Лясков, Мартин Минчев, Луан, Ариан Даскалов. Като и от миналата зима при тях си е все още Спас Денев. Имат наистина много добър отбор, който обаче не се представя по очаквания за качествата начин. Станислав Генчев е треньор и смятам, че заради неговия стил се получава така и ако се вземе нов треньор, който ще играе атакуващо, както и трябва според мен, и ако се разкарат 2-3 играчи като Дембеле, които не знам как играят професионален футбол, и се вземат техни заместници, софийското лого може да остане в топ 8. Просто смятам, че ако нищо не се промени, със сигурност няма да запазят мястото, на което са. 7 Славия. Ето тук вече мога да кажа вау. Славия почнаха зле сезона, като мисля, че за 2-3 кръга бяха и предпоследни. Обаче от края на септември до сега имат само една загуба от 48-ма, сега накрая за Купата на Дуспи, като това са 14 мача, от които само един е загуба и фигурират победи срещу Левски и равенство срещу Лудогорец.
Знам, че победата срещу Левски е спорна, защото Левски излязоха с експериментален състав и реално Славия направиха само две по-опасни атаки, в които и паднаха голове, но все пак е важно да се отбележи. Шести Локо Пловдив. Пловдивското Локо със сигурност има апгрейд от миналия сезон. В състава няма толкова промени от миналия сезон, но стилът със сигурност е различен, както и част от титулярите. Почнаха много добре и доста време седяха в топ 3, но накрая отслабиха натиска и завършиха полусезона 6. Но мисля, че със сигурност могат да се опрат на водещите отбори в лигата. Пети ЦСК. Не е прилягащо за ЦСК място. И бих казал и начин на игра. Да, откакто и Цоянов и Метеро направиха 9 мача без загуба от общо 10, като и взеха дербито. Но това беше най-грозно взетото дерби. За него говорих в миналия клип и ако искате да разберете повече, може да си го пуснете. И реално се вземат мачовете много трудно. Да, вземат ги, но със сигурност не е убедително. Доминация и стил на игра, какъвто трябва да проповядва в ЦСКА, видях само срещу Берой и Спартак. Това е. На ЦСКА просто задължително им трябват нови играчи, а те имат парите за това. Подсилят ли се с достатъчно силни играчи, според мен, има шанс да влязат в битката за титлата. Запомнете ми думите. Четвърти Черно море. Честно казано, съм учуден как са на това място. Да, играта им не е от най-приятните за гледане, но това по принцип се е стила на Илян Илиев и е печеливш. Но тази година не е точно така. Заради спада във формата на Локо и ЦСКА и Ярда, Черно море са четвърти. Обикновено при тях играят доста добри чужденци, но тази година не е така. А основните им български играчи като Васко Панайотов, Живко Атанасов, Владко Дробаров, Цветомир Панов, между другото, Владко Добралов знам, че не е българин, но е основен играч от доста време, защото нали, първоначално казах основните български играчи, да не стане някаква драма, защото е македонец. Знам, че не е българин, но е основен играч от доста време и също го вкарвам в тази бройка. Та всички тези, които изброих, са вече на години. И според мен това се избива вече. Пък и Чандъров, за който имаше доста очаквания, не се представя на нивото, на което се очакваше. Но трябва да отбележим няколко позитивни неща за морето. Преоткриха си вратарския пост в лицето на Томов, един много добър вратар дошъл от Локо, Пловдив. Както и несъмнено Георги Лазаров, който е на 21 и играе първи сезон в елита, но заби 7 гола за момента. Та смятам, че трябва доста голяма промяна в морето и трябва доста играчи да се вземат, както и доста да се продадат. И не казвам основните играчи, за които преди малко говорих, че са излишни или нещо такова. Просто смятам, че вече са в момент в кариерата си, в който Илян Илиев трябва да има добра, готова алтернатива за тях, когато се изморят, например. Трети Лудогорец. Не мисля, че в близките 10 години сме виждали нещо такова. Лудогорец зимува дори не втори, а трети. Вау! Но на мен така ми харесва повече. Най-накрая малко интрига в това първенство. Това е трети сезон, в който има интрига за титлата, откакто Лудогорец са в елита. Първия беше буквално в първия, когато Орлите взеха титлата с една точка разлика от втория ЦСКА. Тогава за всички беше непонятно какво ще е бъдещето от този сезон насам. Никой не предполагаше, че за толкова малко време в елита Лудогорец вече ще са стигнали почти половината титли като брой, които имат ЦСКА и вече над половината от тези на Левски. А втория по-така интригуващ беше отново свързан с ЦСКА. През сезон 22-23 Лудогорец отново печелят титлата само с една точка разлика. Но през всички други Лудогорец са си били доминиращо на първото място. Последни години обаче се забелязва, че Лудогорец някак си ослаби захвата. Със сигурност сме виждали много добри отбори на Лудогорец, но този сезон със сигурност не виждаме такъв. И все пак накрая се окупитиха и с помощ на новия треньор се отсрамиха полусезона, печелейки матч в Лига Европа срещу Селта Виго и равенство с Паук, което беше близо до победа. И сега Лудогорец са на 7 точки от Левски, като със сигурност трябва да се подсилят зимата, особено в атака. И не трябва да бъдат отписвани от борбата за титлата, защото все още са главната заплаха за Левски. Втори ЦСКА 1948. Те са отбора с най-голям прогрес прямо миналата година в лигата. Миналата година завършиха 11, а сега зимуват втори. Те бяха най-активни на летния трансферен прозорец и буквално си махнаха всички играчи и купиха нови на тяхно място. От тях най-много се отличават за момента Мамаду Диало, Георги Русев, Брайан Собреро, Боби Цонев и бих казал Димитър Шейтанов на вратата. Цялостно за буквално нов отбор с играчи, които започват да играят заедно и да свикват с един друг 1-2 месеца преди началото на сезона, а някои и по време на него се представят повече от добре.
А и забравих да спомена, може би, любимия ми централен защитник този сезон в Първа лига, който е именно при ЦСКА 48. Лаша Двале. Човека е едър и висок централен защитник, а на мен тия са ми любимите. Помня в първия сезон на Спартак в А-група за първи път от 13 години, когато дойде Херо, взе един защитник, пича се казваше Бен Карамоко и беше точно същия. Едър, висок, малко дървен, ама наистина много добър централен защитник и много го бях харесал, като той беше докаран от Хел на Борусия. Но да, както и да е, смятам, че 48 със сигурност могат да се борят за титла. Наистина го вярвам. И така, последно ще си говорим за Левски. Някои биха казали най-неочакваното, но според мен не толкова неочаквано класиране. Левски в момента е с много добра вътрешна организация, стабилен е финансово, разполага със страхотен треньор и треньорски щаб с много добри виждания за стилът на Левски, който отива на клуб като Левски. За добро представяне в лигата бяха дадени предпоставки още в битката за групи в Европа лятото. Тогава Левски елиминираха Бершева, играха мъжки и се противопоставиха на Брага, от които в крайна сметка изгубиха, биха азербайджанския Сабах, като доминираха в реванша и накрая, когато бяха на крачка от участието в Лигата на конференциите, жребия беше строг с тях и ги изправи срещу може би най-тежкия съперник – Азия Алкмар. Да, Левски отпаднаха от тях, но със сигурност не излязоха срещу холандците пораженчески настроени. Оттам вече почнаха и страхотните представяния в лигата и Веласки си компания загубиха само 2 пъти. Един път от ЦСКА по наистина нелеп начин и един път от Славия, срещу които обичат да губят. Много хора, между другото, обвиниха Веласки, че е сбъркал състава като, срещу Славия, като дори имаше теории и за продаден матч, но аз имам друго мнение по въпроса и сега ще ви го споделя. Това беше матч, в който Хулио реши да види какво могат резервите в състава му. И се разбра нещо много важно. В Левски няма достатъчна дълбочина. Да, може би не беше най-удачният съперник, срещу когото реши да провери нивото на резервите, но все трябваше да има такъв матч. И с точките разлика с Лудогорец, които май бяха 11 тогава, Хулио имаше пълното право да си позволи да рискува. Така се видя, че особено в атака Левски има нужда от нови играчи и може би да даде някой под наем или пък да се тръгнат. Така че да, купят ли се няколко играчи за дълбочина, Левски има всички шансове за титлата. И като цяло хора, това беше от обзора на полусезона в Първа лига. Смятам, че наблюдахме един доста интересен полусезон. Надявам се интригата за титлата да продължи и през втория и да се подсилят всички отбори и да стане още по-интересно. Това беше последното нещо свързано с футбола, което ще си говорим за тази година. Сега нека да обърнем внимание на Channel Update. Така, първо, много важно уточнение, продължавам да си качвам само и единствено за български футбол. Този канал ще бъде свързан само и единствено с български футбол. Имам планове евентуално да погледнем чуждестранния под един друг вариант, но специално този канал в момента, той винаги ще бъде само и единствено за български футбол. Като новото, което ще започне от 2026 има една Instagram страница, не знам дали я знаете, Голтастични новини, в която бях почнал да отразявам събитията от Първа лига, но спрях. Сега през 2026 това го подновяваме, като ще се направи и Facebook страница. Отделно ще се направи и нов YouTube канал Голтастично гейминг, в който ще правя видеа свързани с World Champs Soccer, отново с български футбол там. И да, общо това са двете промени. Третата промяна, която може би е и най-важната, е, че в този канал, в който гледате това видео, ще се опитвам да качвам много видео всяка седмица, като те ще продължат да бъдат такива тип исторически, с когато еди си какво, ще разглеждаме по-така интересни неща от близкото минало и далечното минало на българския футбол, като и ще гледам евентуално да са и по 2 на седмица. Защо не? Зависи много, дали ще успя да съчетая добре университета с качването на клипове. И да, мисля, че това е да. Ще има и от време на време такива видеа като това, в което говорим за нещо, което става в момента в българския футбол, но те ще са по-рядко. И така хора, това беше от мен за 2025. Аз бях Георги Георгиев, вие гледахте Голтастично. Надявам се да ви е харесало това, което сте видели и това, което предстои също да ви хареса. И така, ако не сте се абонирали, ако искате може да го направите, ако не сте харесали клипа, ако искате може да го харесате и
Весело посрещане на новата година. Ще се видим през 2026.